това е един от най-старите обичаи български. Той е още от преди Христа. Той е езически празник. Но във времето се е запазил вече повече от 2000 години. Той винаги се изпълнява в началото на пролета, след Масленицата. Кукерите в различни краища на България играят на едно място гонят злите сили, на друго място, както е в случая нашите кукери, те са от Ямболско. Те играят за плодородие, за берекет, за голямо урожай, за повече деца, за повече агнета, за повече жито, за повече пари. Кукерите са предвестници на пролета. Те слагат край на старото начало, на зимата и дават началото на новото, на пролета. С пролета се ражда и живота и хората са вярвали, че във всяка къща, във всяко село, в което играят кукери, годината ще е много плодородна, много богата. Също така са вярвали, че жени, които не могат да родят, ако по време на кукерските празници кукер ги докосне и ги пипне, веднага на следващата година те ще могат да родят. Въобще кукерите са символ на доброто. Играят с маски, не си свалят маските, защото в тяхната игра, в тяхното обличане има една магия и ако свалят маските, ще развалят тази магия. Вече няма да повлияе това желание за добро и за плодородие. Слушайте, мала и голяма! Там, де се играят тези игри, здрави и великет да има! Колкото на моите ви са жичките, толкова да ви са жилтичките! Както се роят пчелите, тъй да се множат децата! Колкото е на морето пясъка, толкова да е вкъщи врясъка! Да, в кукерски игри персонажите са различни и са много. Ние просто в момента не можахме всички персонажи да вкараме, защото ние за първи път сега играем днес. Но обикновено персонажите са доктор, който помага, когато воловете паднат, бие им инжекции, някоя булка, ако се разтрепера, че кукера е стигнал до нея и я прегърнал, той ходи да я успокоява, той мери пулса, да мери сърцебиенето. Имаме мечка и мечкадарин, мечката при нас, мечката е символ на доброто.